Спрян, възможност за контрадействия на гостите. Пасте към Юлиан Ненов. Мирослав Будинов в наказателното поле, тъкмо към него бе на Дунав. А именно към този дефанзивен стил, който донесе толкова ранни успехи на русенци. Те бяха в една непривична роля срещу Монтана. Много добър шанс за Веселин Марчев, който стреля в страни от целта с глава. След отличното центриране на Мартин Камбуров, взе Веселин Марчев позицията на Мартин Камбуров на върха на атаката, когато колкото да атакува. Доста по-уверени изглеждат русенци, макар и в първите минути Локомотив Пловдив да играе страхотно. Шанс за Дани Кики, невероятно. Прекрасен пробив на Марчев. След това Мартин Камбуров великолепно се обърна и прати топката към Дани Кики, който фронтално срещу вратата от въздуха просто оцели Мартин Луков. Това трябваше да бъде 1-0 в полза на Локомотив Пловдив. Ще центрира, няма да стреля директно. Направи го. На път са да сбъркат отново гостите и това вече е факт. Дани Кики пада, Диан Димов ще получи със сигурност жълт картон за това, което стори. Нямаше как да му се размине на капитана на Дунав. Добре, и Диан Димов знаеше какво ще последва и въпреки това спря Дани Кики, защото набрал скорост Дани Кики имащи подкрепата на Мартин Камбуров. Същото. 29-та минута. Изстрел на Мартин Камбуров. Рикошет, тъгов удар. И това със сигурност радва вратаря на Дунав. Удар. Дани Кики. Ванчо Траянов. Камбуров. Шанс за Локомотив Пловдив. Изстрел на Дани Кики. Още едно спасяване на Мартин. Извинява се на своите съотборници. Добре съхрани топката Мартин Камбуров. Трансфер пред много креативен футболист като Самир Аяс. Какво ще измисли той? Изстрел на Самир Аяс. Усети. Вижте обаче каква пропаст зейна между линията на защитата и халфовата линия на Локомотив Пловдив, от която се възпри възможности за Дунав. Изглежда такава и стратегията на Веселин Великов. Между другото, когато Дунав гостува, обикновено се получава така. Будинов, изстрел на Будинов, спасяване. Ето го моментът на Дунав. Изглежда бе на Ванчо Траянов. Много сериозна грешка тук на Кирил Котев, който не се ориентира. Мирослав Будинов го загърби. Рител на Локомотив Пловдив получи жълт картон. Иначе хубаво бе центрирането на Юлиан Ненов. Бранимир Костадинов игра с глава. Бе покрива. Изстрел на Камбуров над вратата. Този път достатъчно сила. Много трудно ще да бъде за Мартин Ников да реагира, ако топката бе попаднала от другата страна на градата. Центриране на Антон Огнянов. Още веднъж много сериозно напрежение в наказателното поле. Два последователни удара. Още веднъж Виданов скочи. Димо Бакалов блокира първи изстрел на Ненов, а след това Пламен Крумов и този на Петър Райков. Камбуров. И изстрел на Дани Кики в страни. Много бързо борави с топката, когато е в краката му Дани Кики. Условия за много опасна атака на Дунав. Това е чудесен шанс. Подаване към Нурдин Давронов. Антон Огнянов да стреля. Покри засадата Осама Рашид. И ето как двама футболисти, Антон Огнянов и Нурдин Давронов, се озоваха срещу един бранител на Локомотив Пловдив.